По всичко личи, че здравословното състояние на Хилари Клинтън и способността й да седне на президентския стол продължава да е тема номер едно в Съединените щати, броени седмици преди големия ден на изборите. Снимки как кандидатът за президент на демократите получава помощ да се качи по стълбите, честите пристъпи на кашлица и слуховете, че полученото през 2012 година сътресение е било нещо по-сериозно, превърнаха здравето и в проблем, особено за нейните критици. Снощи пред водещия Джими Кимъл Клинтън определи твърденията като стратегия. Понякога имам чувството, че тази предизборна кампания навлезе в някаква алтернативна вселена. Налага ми се да вляза в тази алтернативна реалност и знаете ли, трябва да отговарям на въпроси като дали съм жива и колко още ще бъда жива. А в добро здраве ли сте? Ами това се превърна в една от техните стратегии. Ето, измерете пулса ми, докато си говорим. Уверете се, че съм жива. Боже Господи, тук няма нищо. На фона на интервюто и по ABC, съпругът на Хилари, Бил Клинтън, потвърди, че ако съпругата му бъде избрана за президент, фондацията Бил, Хилари и Челси Клинтън ще се реформира, за да изключи възможността за каквито и да било конфликти на интереси. Благотворителната фондация привлече около 2 милиарда долара от създаването си през 2001 година за здравеопазване, подпомагане на устойчивото развитие и за борбата с климатичните промени. Фондацията обаче е обсипана с критики от републиканците, които я обвиняват, че е средство за семейство Клинтън за трафик с влияние. Кандидатът за президент на републиканците Доналд Тръмп, който нарича Клинтън мошеничка, поиска организацията да бъде закрита.